Имаше ли хор на паниката, господа, по време на COVID-19? Кой се възползва от него и как се промени политическият ни живот тези два месеца? Имаше хор на паниката, продължава до някъде и в световен мащаб, това не е България. Значи, самото че четем какво става в България, е грешна оптика. Това е гигантска световен срив, който си самоорганизира света. И, между другото, ако има някакъв извод пред скоба, тук съм съгласен с президента Тръмп, първото, което трябва да направи човечеството, да закрие и да преоснове Световната здравна организация, главния организатор на тази паника. Ще ви кажа, много изводи мога да направим. Има един обаче железен. Значи един за човечеството и един за Европа. Тоест два. И за човечеството изводът е такъв. Никога специалисти на власт. Значи, ние като човечество станахме жертви, че дадохме възможност някакви специалисти да ни казват как да живеем. И забравихме едно велико изречение, че специалист, знаете ли го, специалист в тесния смисъл на думата, идиот в широкия. Значи, това е абсолютно отчаяваща работа, когато започнем да ги слушаме тия лекари, които побъркаха света, не България, и изпаднаха, нанесаха травма огромна, не финансова толкова голяма, колкото психическа. Милиони хора са болни от страхова невроза. Това да не е шега. Всеки ден ти показват ковчези и трупове и така нататък. И тези хора сега с достоинство и цялото уважение към тяхно състояние трябва да им помогнат да се върнат на нормалния си живот. И стана всичко това един грип. Какъв беше съдбата на третия генерал тогава? Говоря за генерал Мутафчийски. Много съм надявам да си работи по специалността, казва, че е добър лекар. Вижте, аз ще съглася, че България спрямо от другите европейски страни сравнително умерено реагира. Значи, слава Богу, не видяхме това като в Турция, където там тамошният диктатор затвори. Представете си, то затвори единолично 65-годишните плюс хора в къщи, под страх от наказания, т.е. ги осъди на 2 месеца арест. Другите там наши западни съседи, сърбите, ходиха ни мутри с автомати, не мутри, да има такива командоси с автомати. Целта е съхраняване на живота, това беше основното. Кого смятаха да стрелят по вирус или какви бяха те автомати. Тоест, паниката у нас беше сравнително умерена, но имаше. Но имаше, поддадохме се и не слушахме Швеция. Всички се подиграваха, непрекъснато ни разказваха как Швеция ще умрат, всичко ще такова. Нищо подобно не се случи. Оказа се, Швеция седи с нормални европейци. И тук е извода за Европа. Европейците фалираха в тази история. Двойно фалираха. Първо солидарност. Стигна се от там, че чешкото правителство открадна някакви маски на италианското, комедия, някаква кърфица там, но така не че открадна. Стигна се от това, че всяка страна каза, ние си решаваме въпроса, няма да говорим. Това е едната беля. И второ, ние не показахме образец на света как се седи в криза, какво се прави в криза. Ние подведохме си бизнесите по китайския модел. Нещо се китайзирахме тук. Китай е друга култура, велика култура, може би. Тоест не може би със сигурност, велика култура, друга страна. Ние не сме китайци. А го тръгнахме по-китайски. С мерки, с работи, говоря за Европа. България наистина, Борисов гледаше да е като европейците и така да съответства на страховете на населението. Но това е позор. Европа трябва да е начало на света. Европа, за да си начало на света, трябва да си най-смелия по дяволите. Оказахме се тук по жертви на една италианска паника, преувеличена, просто погледайте цифрите сега за Италия. Това е смехотворно, това като италианци направиха. С тия трупове, вагони, открити гробове. Какво да ви кажа? Позор. Позорна картина. И е хубаво да ни е срам. Правителствата да не организират повече такива работи. Всичко това